мемуарите на дети, които с време ще не играете, пък ние ще играем тук. Не. Като вас. Да, обаче Ти наш ще играеш, да. Айде. Ето тук ще играем така. Добре. Ради отвили малко. Аз го дай така. Хайде. Ето с Ния. Те не мога нещо. Пеше ли? Не, така е после. Да, бе, така. Ще тук, нали? Аз ще подам. Ващай! Цвета! Им фърлай, тате! Бах, те не мисля. Но аз съм тук. Айде! Ще съм тук, Ротко Барба. Това как са го вързали там, бе? Кое? Там. Какво има там? Кое? Дядо Мраз сигурно с шейната е вързал малко там. Да. Хайде. Хайде! Хайде, татко! Хайде, татко! Татко, хайде! Това е там ли? Малко по-надолу. Татко! Officer down. Officer down. Medical attention needed. Хайде! Там са medical attention. Те въобще са на скай. Ай! Ходят си. Играт! Хайде! Олей! Тук си да дай как младичка прекрасна. Хайде! Ще може да се гледате до вечера в YouTube на High Definition. Аз мислех съвсем друго е. Гачето ума. Подаваш, аз си подавам, удряш и това. Научено положение. А ти какво ще да направиш? Усещам те с как се беше засилял. Ще да търся в съседната гора. Много си неточен. И се движиш просто. Стратегически. Можах да изчисля правила на сближаване. Кой е това с червената топка? Не искам топката. Добре, остави я. Мамо, мамо. Павя топка. Кажете госпожици и госпожи. Тя на 7 ноември ли беше сватбата? Ти звъня ли днес? Не знам къде. Събота сигурно е събота. Да, писах го пак през Viber, звънява за това. Как ли? Академия. Само за да бъде. Къде оттегли остана? Не знам слънце, къде го ставих. Това не за децата ще ги поръчам. Последно. Гледам обикновено снимките, които са публикувани на главната, на главната Facebook кава на количество. Такова са обикновени снимки на някакви дизайнери, отделно те както същия тръпна. Ако напишеш там, нали, на Little Black Dress, да речем, напиши го в търсачката и там ти излизат всички, защото тая рокля могат да реши поне 10 други или на различна друга цена е продавана. И някои имат други снимки. Това че от близо да видиш материята, може да сравняваш цени.
същото. Значи моделите ми са много хубави, сравнително ефтини на Европа. А, хубави Аз са. да предхвърля. Енците кама. Не знам това ще ми стои. Например, Не съм много през интернет. Аз за децата горе-долу ще станат много. размерите, които аз поръчах на Катя, поръчах L. Защото са дадени M. И ама викам, добре, аз и M, като тъй като гледаме размера, дори на мен ще ми е малко. И реално не се договарят на това.